Ratni mitar Kovičar mi ostavio jedno kaštelo u svidetelstvo, može biti cijel mesec i kazaš, te go potrsat do sega, nikoj ne se obažda. Kaštelo to je pri mene, ako тие хора които са били кръстени да се обадат. Ние продължаваме посланието към Филипяните, втората глава. И тъй, ако има някоя утеха в Христа, ако има някоя разтуха в любовта, ако има някое общуване на духа, ако има някое милосърдие и състрадание, направете пълна радостта ми. Имайте едни мисли, като имате една и съща любов и бъдете единомислени и единодушни. Нищо не вършете от обич към препирня или от пустословие, но от миромъдрие смятайте един други го за по-горен от себе си. Не се грешете всеки само за себе си, но и за другите. Понеже вие трябва да имате същите мисли, каквито имал Исус Христос, който, бидейки в образ Божий, не счете за похищение да бъде равен Богу, но понизи себе си, като прие образ на раб и се уподоби на човек. И по вид се оказа като човек. Смири себе си, бидейки послушен дори до смърт, и то смърт кръстна. Затова и Бог го високо въздигна и му даде име, което е по-горе от всяко име. Та в името на Исуса да преклони колено всичко небесно, земно и подземно. И всеки език да изповяда, че Исус Христос е Господ, за слава на Бога Отца. Тъй, щото възлюбени мои, както винаги сте послушни, не само в мое присъствие, много повече сега, когато отсъствам, със страх и трепет вършете вашето спасение. Защото Бог е, който ви прави и да искате и да действате според благата му воля. Всичко вършете без ропот и съмнение, за да бъдете безукорни и чисти, непорочни чеда Божи, посред опърничав и развратен род, посред който сияете като светила в света, имайки в себе си словото на живота за моя похвала в деня Христов, че не напразно тичах и не напразно се трудих. Но ако и да се жертвам за жертвата и за служението на вярата ни, аз се радвам и се радвам в синца ви, тъй също и вие се радвайте и се радвайте. И надявам се в Господа Исуса наскоро да пратя при вас Тимотеята и аз, като узная как сте, да се утеша духом, понеже нямам никого равно усърден, който толкова искрено да се грижи за вас, защото всички търсят своето, а не Исус Христов. А неговата опитност, вие знаете, той като син към баща, заедно с мене слугова при благовествуването. Него прочее, надявам се да изпратя веднага, щом узная какво ще стане с мене. И уверен съм в Господа, че и сам скоро ще дойда при вас. Четох обаче за нужно да изпратя при вас брата Епафродита, мой сътрудник и съратник и ваш пратеник и услужник на нуждите ми, понеже той копнеше да види в синца ви и дълбоко скърбеше, задето сте чули, че беше болен, защото той боледова до умиране, но Бог го помилува и не само него, но и мене, за да ми се не прибави скърб върху скърб.
Поради това изпратих го по-скоро, та като го видите пак да се зарадвате и аз да бъда по-малко наскърбен. Приемете го прочее в Господа със всяка радост и такива имайте на почит. Понеже за Христовото дело той беше почти на умиране, като презря живота си, за да допълни недостига на нашето към Него служение. Амин. Така, може да седнете. В това послание към филипяните апостол Павел на много места говори да се радват. Това означава и ние да се радваме. Как да се радваме, когато някой е болен, когато някой близък е болен, но въпреки това радвайте се. Заповедта е да се радваме. По-често да се радваме. И в тая глава ни дава една много къса характеристика, но най-точната, може би, характеристиката за Господ Исус Христос, за Неговото служение, какво Той представлява. Той е бил в небесните места, чрез Него всичко е сътворено, всичко на Него се е покланяло и Той се смири до слуга, до раб, тупък, пише, или до роб. И беше толкова послушен на Бога, каквото чуеше от Отца, това говориш и това вършеше, че се смири до такава степен, че прие и кръсна смърт, за да стане откуп за всички ония, които повярват, че Той е Божия Син. Разбира се, след Възкресението всичко това му беше възвърнато. И Той има същата тая слава и на Него ще се поклони всяко колено в небесните, земни и подземни места. Това ще стане. И будисти, и мюсюлмани, и комунисти, и атеисти, до един ще му се поклонят, когато застанат пред Неговия престол. Няма къде. Ние нямаме представа в каква слава се намира Господ и в каква сила е Господ и някой път ние се притесняваме. Помислете само, че Той, Бог е сътворил атомната енергия. Той я е сътворил. И може да си представи какво може да се случи, ако почне една реакция на разграждане на атомите, какво ще стане на планета, че изгори като факел. Това може да стане и с цялата Вселена, но Той ще остане. Но няма да стане, а ще стане това, което Той каза. Той ще дойде да вземе своите си. За съжаление, много хора в този свят нямат тая увереност и не вярват, че Той е Божия Син, нямат опитност. И аз с нощи четах за Съдо Сундар Синг една негова проповед, не си спомням къде беше, той три проповеди има в тая брошурка. И той казва, едно нещо е да знаеш нещо за Бога, друго е да го познаваш. Нали, ние сме говорили също по този въпрос, но и той набляга на това. Да го познаеш. Да го познаеш лично. Да знаеш, да си сигурен, че Исус е жив. Ето аз съм такъв, който стоя пред вас и казва. Аз знам, че Исус е жив. Аз знам. Аз съм чул от устата му думи. Той е жив, Той е възкръснал. И знам, че Той ще дойде. И знам, че Той ме обича мене такъв какъв съм, грешен човек, както всички грешници. И е великодушен и сега не е дошъл да съди света, но да спасява човечеството. Но когато дойде втори път, вече Той казва, съдът ми ще бъде правен. В какво се състои греха на света? В това, че не повярваха. Той донесе едно Евангелие, едно учение, учението на любовта между хората, между всички човеци, всички нации, всички деноминации, ако щете,
всички раси. И какво каза на хората? Вие всички сте братя. Не се бийте, не се карайте, помагайте си един на друг. Вие сте братя. Това е истината. Защото сте родени от един Адам и Ева. От един. Нали, ако се върнем назад, от един е проявен. И сега науката го доказва по пътя на тия геноми, че човека е произлезнал от един човек. Цялото човечество. Жълти, бели, червени, всички черни са произлезли от една личност. От един човек и този човек е Адам. И сега те, учените, недоучени, и той Адам е докаран от друга планета тук и от него се е пръснал. А не иска да признаят, че Господ го е сътворил. Той, който е сътворил тая вселена, тия насекоми, ако искате, животинки, абе всичко разбира. Разбират. Господ им е дал и на тех мъдрост, разум, как да живеят, какво да правят. Не може тая вселена да е така, на слепия случай, както атеистите говорят. И този Христос, на него ще се поклони всеки един от нас. Иска, не иска. Затова сега време да му се поклоним. Сега е време да го славиме, сега е време да свидетелстваме за него. И той не иска много. Той иска само да кажем, аз съм християнин. Когато стане дума, нали, за вярата и неверието, да каже, аз съм християнин. Аз вярвам, че Исус е жив. Аз вярвам, че Исус е възкръснал. И разбира се, ако знаем, че Исус е възкръснал, имаме опитности, това е много по-добре, слава на Бога. Тук няколко думи за Епафродит, защото аз съм слушал от амвоните проповедници, пастири, които казват. Абе, някои проповядват, че трябва да се молим за изцеление на болни, ама ето Епафродит беше болен. Ето, той е най-близкият сътрудник на апостол Павел, па беше болен. Ама беше болен, ама те забравят да прочитат по-надолу, какво пише по-надолу. Че оздравя, че Бог го изцели и той отиде и донесе е това послание, дето ние сега го четем. Той го е занесъл, след като е бил оздравял. Затова ние не казваме, че човек не може да бъде болен. Всеки човек може да се разболее по една или друга причина, поради немърливост, поради това, че не се пази, поради други причини. Обаче имаме право да искаме да бъдем изцерени, както Епафродит е бил изцерен. Той боледова до умиране, но Бог го помилва. Бог го помилва. Поради това изпрати го по-скоро, така като видите пак да се зарадвате, че е здрав. Ето това прави Господ. И така, вижте какво ни съветва апостола, т.е. съветва филипяните, какво, когато се събираме да правим. Ако някой има някаква утеха от Христа, какво значи утеха от Христа? Има ли проблем? Има ли, бил е притеснен? Бил е в страхове, но Бог го е утешил. Святия Дух го утешил и му дал утеха и той е разбрал, че Господ го обича и го насърчава. И затова Святия Дух се нарича утешителя. И кога човек има най-много нужда от утешение, когато загуби близък човек. Загуби близък човек, ние сме свидетели, хората загубят баща си, майка си, детето си, внука си. И тогава те са наскърбени. И тогава Святия Дух идва и дава откровение, видение, сън, за да утеши той, който е наскърбен. Тая утеха ние трябва да я споделям. Ние тия неща трябва да ги споделям. А ние ги държим в себе си. И не е страх да ги споделим помежду си, за да може и другите,
Когато чуят, защото на друго место той казва, не искам, братя, да не знаете за починалите, за да не бъдете без надежда като невярващи. Веднъж пътувах във влака с един свещеник и се заговорихме и той казва, бех вика на погребение в Долно Камарци, катастрофирала сина на кметицата, тук до Бусманци, некъде се ударил в една топола ли беше върбали и на место е загинал. И го погребавахме там и тя дойде при мене накрая, след погребението вика, отче, има ли някаква надежда за съществуването на човека след като е погребан? И той казва, ами току-що прочетах от посланието на апостол Павел. Не искам, братя, да не знаете за починалите, за да не бъдете без надежда като невярващите. Обаче тя каза, за съжаление, аз съм невярваща. За съжаление. Какво трябва да направи такъв човек? Ами да повярва. Да повярва на думите на Господ. Да повярва, че има надежда, че казва, Господ, отивам да ви приготвя място. Ето такива хора, които бъдат утешавани, имат откровение, трябва да ги споделяме, за да се насърчава. Ако има нека разтуха в любовта, ако има някое общуване на духа, ако има някое милосърдие и състрадание. И тук трябва да се научим, нали, да споделяме някои неща в общуване на духа, но за съжаление хората не са, много от хората не са дорасли до това общуване с духа. Има опасно да се подиграят и да изядат шамар. Аз съм свидетел с такива хора. Ето сега един брат ми се обажда, че неговият началник хуби и псува Бога. И аз съм видял такива с очите си и няма ги вече, заминаха си. Заминаха си, Бог поругаем не бива. Бог поругаем не бива. И ни съветва да бъдем единомислени и единодушни. Единомислени да не се препираме за буквите, а да се съветваме, да говориме, да общуваме и да стигнем до това единомислие, което е тук в това Божие Слово. Също така ни съветва да не правиме нищо от обич да се препираме и да приказваме празни приказки и да доказваме колко сме праведни, а да се смиряваме. Как става смиряване? Ами като всеки чита другия за по-горен от него. Не може да има смиряне, което и аз читам, че съм по-велик от вас. Какво смиряне? Какво смиряне? Когато чита, че другия човек е повече от тебе. И това е истината, че всеки човек има нещо повече от тебе и нещо повече от мен. Един има талант такъв, друг има инакъв талант. Нали? Друг има, е минал през страдания, друг е минал през опитности. Това е заповедта. Да считаме другите хора за по-добри от нас. Тогава ще сме смирени. Считаме ли, че ние сме по-велики, по-святи, по-чисти от другите, това е гордост. А тук ни съветва да се смиряваме и да считаме другия по-горен от себе си. Не се грешете само за себе си, но и за другите. Ето тук сме много далече от тия, които са в нужда. Ние не имаме доверие на тия хора, които са в нужда. Съмняваме се. Съмняваме се, защото има и такива, които хитруват и лъжат. Но заради пък, нали, наш Илия, да намразим или и свети Илия. Да не се съмняваме. Да бъдем единомислени, да не се съмняваме. Разбира се, може некои да не излъже, но какво от това? То си е за негова сметка. Но да се грижим и да знаем нуждите на другите. Да знаем.
има една песен да бъдеме съчувствителни сърца, но и спомагателни ръце, да можем да помагаме. Защото хората наистина имат нужди. Имат нужди от най-различен характер. Едни да се молим за тях, други имат нужда от храна, от облекло, от други неща. И ние трябва да знаем нашите братя, нашите сестри, какви са техните проблеми и техните нужди. И ето едно нещо, което българите го нарушават. Всичко правете без ропот. Без ропот. Кажете ми, има ли един управник, който да не сме го оклеветил? Един цар или управник, или министър, или президент, или който и да е, да не сме го оплюли, да не сме го оклеветили. А това е голем грех. А това е голем грех пред Бога, защото ние не си даваме сметка, че има власти, сили, които стоят там при този президент. Спомнете си, Архангел Гавриил е пратен от Бога, Архангел, началник на небесно войство, е пратен да говори на пророк Даниил. И какво става? Не можах да дойда 21 дни, защото княза на Персия ми противостоеше. Знаете ли какво значи архангел или ангел? 185 000 души един ангел е унищожил за една нощ. 185 000. А той архангел по-голем от ангел. И му противостои. Явно това е някаква власт на Персия да не дойде да говори в Израел. Но дойде архангел, казва Михаил, още един архангел, и го отстраних и той дойде да говори на пророк. И така, когато ние хулиме нашия президент или нашия министър-председател, ние хулиме тия власти, които са много по-силни от, да не говориме, от ангелите, камо ли от човеците. И затова тая ропот и това роптаене е много неприятно на Бога. Вие знаете, в Израел, когато Израел роптаеше пустинята, наказваше ги. Когато почнаха да викат, помилваше ги. После пак почна да мърморят, да роптаят, ето то, Мойсей ни доведе тук, за да ни измори. Айде пустинята там да ги измора. Милост Господи! И ние така също роптаеме. Защо? Защото сме, истината е такава, по жизнен стандарт България е на последно место в Европейския съюз. Последно! Последно! Това е истината. Обаче защо? То пише в Библията защо. Ако слушате гласа на Господа, вашия Бог, ще бъдете глава. Ако не искате да слушате гласа на Господа, вашия Бог, ще бъдете опашка. И ние сме опашка. Какво значи, че не слушаме нашия Господ? Не искаме да го слушаме. Ние си знаем. Ние си знаем. Вчера една сестра ми каза за колко са велики българските жени, но аз не съм съгласен, че става въпрос за всички жени, нали? Но има някои жени, които за всичко, ама за всичко питат мъжете си. Обаче след като ги слушат, си вършат каквото си искат. Правят си каквото искат. И после пищат защо? Ама защото има заповед. Жената във всичко да се покорява на своя си мъж. Това е, не може. Така е наредил Бог. Ама не, ние искаме равноправие. Ама вие може да искате равноправие, ама това равноправие е роптание против Бога и дайте бой. И страдате. И страдате. Когато не се покорявате. Без роптание, а също така и без съмнение. Ще ви кажа това, знам, че някои не го вярат, отвърлят го, даже пастирите го, той е имал видение. С
76-та година през лятото усетих, че бех на зъбчето коленичел на молитви, усетих, че ме простреляха в гърба. Прибрах се вкъщи и видях, че на ризата и на два пъти, и на потника има пробити две дупки и върху потника имаше кръв. Но болката веднага изчезна. Заспах, но изведнъж ми стана толкова лошо и нали, такова чувство имах, че ще повърна и изведнъж се намерих във въздух. И полетях. Летях във въздуха и отидах до една планета. На тая планета кацаха, идваха души от земята. Тя се въртеше. Е така се въртеше. И тук, като се завърташе, имаше една огромна пропаст, а от тук една стена, която беше от край до край. Нещо като глобус, нали сте виждали как се върти и там има това, което го държи, стои като преграда. Хората падаха всички в тая бездна. Страшна бездна, тъмна, мрак надолу. От време на време един прескачаше през тая пропаст. И аз имах това удоволствие, прескочих и застанах на едно толково разстояние, стъпих там и отново тая сила, която ме носи от земята, ме занесе на стъкленото небе. На стъкленото небе. Това съм го изживял. Когато застанах пред тронната зала, Господ Исус Христос, ние четеме, че Той е седнал от дясно на Отца, но Той се изправи, посочи ми и каза, Той има много хубави картини. И аз казах, Господи, какви картини имам? Аз не имам никакви картини. И тогава се чу един крясък отдолу под небесната, под крясък, като на рок-концерт. Същите крясъци. И тогава от престола излезна глас и каза, когато се усъмните в нещо, което е казал Исус, връзката между вас и нас се прекъсва по този начин. Когато Исус е казал нещо и ние казваме, това не е точно така, или евангелистите нещо са сбъркали, има противоречие и се съмняваме, и какво стана? Аз се върнах обратно, защото казах, Господи, сестра ми не е повярвала, баща ми не е повярвала, моля ти се, върни ме, защото рода ми е много голям, трябва да говоря на този мой род да се покаят. И аз се върнах обратно. По обратния път легнах си на леглото и чух тук в ухото си властен глас. Дишай! Поех въздух. Събудих се и целият бех една бучка лед, бех истина. Сега какво е било, нали, лекарите казват, че съм бил в клинична смърт. Други казват, че съм имал видение. Друг не знам какво. Но аз ми обръщам внимание на това. Не се съмнявайте в това, което Исус е казал. Или ви е казал Святия Дух. Усъмните ли се край? Връзката е прекъсна. Връзката е прекъсна. Затова вярвай в щита на вярата земя. Вярвай, че Бог ще те изцели. Каже ми, аз съм много грешна. А че кой, не е, кой е праведен тук, за да заслужи изцеление? Ето казвам и от опит ви казвам. Хората, които дойдат при мене, са страшни грехове. Ма страшни грехове. Бърши се содомски грехове. Не знам какви грехове. И ги изповядат. Моли ми си, Бог ги изцеля. Дойде друг и каза, че какво толкова съм съгрешила, че да не съм била Господ с камъне, молете се за име. Няма да оздраве. Отива си и не получай цяло. Защо? Защото се мисли, че е праведен. Или е праведен. А всички знаем колко сме праведни. И затова не се съмнявайте в Неговото Слово. Не се съмнявайте. Той ни призовава, дойдете при мене всички отрудени и обременени. Не казва, дойдете при мене барони, дойдете
милиардери, дойдете, царе, дойдете, отрудени, трудещи се хора, които са отрудени от трудове, са сипани от проблеми, от болести, от най-различни проблеми. Дойдете при мене, при мене. Той ни кани при него, не при Петър Велев. Нали, колко пъти ви казвам, че Куличев разказва за един пример, че дошла там една сестра и казва, ходих при Илия Милалов, нищо. Ходих при Петър Велев, нищо. Ходих при Пламен Петров, нищо. И сега, вика, съм дошла тук. А той е попитал, а ходи ли при Исус Христос? Първо трябва да отидеш при Исус Христос и да му кажеш, Исусе, това съм аз, грешника, това, това, това. И тогава иди при Пламен Петров, и тогава иди при Илия Милалов. Тогава кажи, това съм аз, грешник, грешник. И тогава ще има и резултат. И обърнете това, че заслугата да вярваме, заслугата да действаме, заслугата да обичаме, заслугата, всичко това е от Бога. Всичко това е дар от Бога. Това го пише, ето го това. Защото Бог, който ви прави, и да искате, и да действате, и според благата Негова воля, и Той ни дава всичко. Затова нямаме никакво основание да се хвалим. Аз вярвам, аз обичам, аз това правя. Всичко, цялата слава принадлежи на Господ. За да бъдете безукорни и чисти, непорочни чада, според опърничав и развратен род, посред който сияете. Преди доста години, апирния договор съм го записал, този ден, като си чистех дома, намерих един вестник. Са писали против мене там във вестник дума, Петър Велев е изопачил Моисеевия закон и от 10 Божи заповеди написал 56. И некой си епископ Ном се изказва там и казва, пазете се от него, да не попаднете в опасна ерес. Пазете се! Какво чух преди да напиша това мирен договор? Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. И хората изпопадаха по... Това беше сън по земята. И аз извика, Господи, какво да направим? Всеки да се помири с брат си и да сключи мир с небето. Да сключи мир с небето. Да се помири. Нали, оня ден са се скарали пак Панчо и Теменушка. И вика, брат Петре, да се помоли. Викам, сега можеш ли да му искаш прошка? И той от тебе и ще се моли. Не. Е, добре, ако не му просташ, се моли ме. Викам, нема смисъл. Нема смисъл. Исус казва, ако вие от сърце не простите прегрешенията на човеците, и вашия небесен Отец няма да прости вашите прегрешения. Няма, това е истината, няма. А на мъжа си не мога да простиш, а на жена си не мога да простиш, а на баща си не мога да простиш и иска, Господи, прости ми, ви няма да стане. Няма. И също Исус казва, когато отивате да занесете жертвата си, ние не правим сега жертви и корбани, но носиме благодарността си и молитва. И ще застане нашата жертва е молитвата пред Бог. Няма да ни чуе Господ. И ако се сетите там, че брат ти има нещо против теб, не че ти имаш нещо, той има нещо против теб, иди му поискай прошка. Иди му поискай прошка. И се помири, и дойди, и тогава принеси дара си. И ние тия неща, не има обръщаме внимание, ама не, ние като кажем сега в името на Исус, Сатана махай се от мен и той се махне, ама не се маха. Не се маха, защото не сме ви справа. Той има база. Той има база в нас. Ето сега, вчера им казах там, няколко сестри,
им открива Святия Дух, че в домовете имат плюшени, играчки някакви, които се носят проклятие. Тигри, лъвове, маймони, не знам какви, и тия играчки им носят проклятие. Да ги свърлят от домовете си. И ги питам, може ли да ги свърлят? Не мога да ги свърлят. Ма за какво ти е това, бе? Абе, сестро, ти си на 50 години, за какво ти са тия? Ами аз вика с това мечок съм спала като дете и с това тигър. Ма за какво ти е това тигър, бе? Фърли го, бе. А не се знае, когато ги произвеждат сега там в Китай, дали не ги пустосват, дето вика народа, и дали не кълнат върху те. И носите натрупани. Отивам в една сестра там в Слатина. Дали ми се сърди, ако иска, сестра Степка, тука ли е сестра е? Ели. Тя знае. Вика, може да погледна детската стая. Влизам вътре, половината детска стая е пълна с играчки. Ей, какво е това? Какво е това? Какво ги правите тия деца? Вие имахте ли такива играчки? Пламен, ти баща ти даваш ли ти играчки на теб? Латине, твой баща, купува ли ти играчки? Никога. От там и тия деца, и не се знае какво има върху тия играчки. И разни вампири, разни таласами, разни такива модерни от филмите, какви беше, беха тоя с рогата Батмани. Това носи проклетия. Чета в една книга, ма добре е всеки да я прочете, Прасета в хола. И така отвори да прочета нещо и казва, извикаха ме при едно момче, психично болно, има проблеми, и погледнах на стената жаби и такива бухали. Нали, такива играчки, жаби, бухали. Ма какво е това, бе? Що сте го наредили? Еми, това са играчки. Махнете тия бухали и тия жаби, защото жабата е символ на лъже пророчество. Бухала е на тъмнина, на мрак и тъмнина, но за съжаление нашите управници са служили един бухал тук в центъра на София, в тая, каква беше там, символа на София. Защото бухала бил символ на мъдрост. Е, каква мъдрост има бухала? Слепец. Верно, нощно време вижда, ама за да не вижда, той е слеп. И какво означава, че българите виждаме само нощно време, а през дена сме слепи? Изхвърлете ги, не можем. Изхвърлете ги, бе, изхвърлят ги и моли се, той детето се оправя. И сега им казвам, тя и с нощи на Свети, казвам ви, имаш ли такива тигри и лъв? Имам. Може да ги свържиш? Не, не мога. Не мога. Защо не може? Защото сте вързани. Защото има връзка там, духовна, между тия играчки и тия книги, за които говориме. Сега, понеже утре ми е имен ден и реших да почиста малко апартамента, един чувал пак събрах с такива книги, които от банка го гледат, че е хубаво, нали, като отвориш вътре за буклук. И два кашона, в които се говори за Бога, но ще ги карам на село и ще ги проверям. Една по една. То се говори за Бога, ама се говори и нещо, което не е верно. Кажете. Аз имам въпрос. Знам, че звездите, като лъчките, да, са символ на дявола. Не така? Те са символи, които са прокълнати. Специално острите звезди или са облените звезди, има и такива? Чакай, това не те разбрах. Понеже имам деца и техните играчки имат много звезди. Ама много. Жълти, червени, сини, черни. И някои от тях са заоблени, а други са пентаграмма. Става въпрос само за пантаграмата. А те за облените? А за облането е цвет. Като цвет е, да? Да, то е цвече. Може едно цвет да погледиш, то е също така. Но пак е като звезда, не е... Нищо, че е звезда, но става въпрос, ако е заоблено, то е цвете, нали, такива... Само острите, не
Звездата става въпрос и искам да ви кажа, на времето имах един сън. Сънувах, че се намирам на един кръстопът там до Горно Камарци. Изкопани са два гроба. Тия гробове, пред гробовете стоят Фоти Янев и Костадин Бранко. Те си двамата са пастири от 50-тия съюз. И идва един човек, Атанас Кюркчейски, и ми казва на мене: аз съм представител на Петолъчката, а тия двамата са представители на кръста и затова те ще умрат. Разбирате ли? Проповедниците на Евангелието са представители на кръста. Макар че те може 50-ти да наприемат кръста, ние кръста не го приема. Как няма да го приемате, като Исус на кръста е бил? И аз им казах, отидах пред тях и казах: това и това, сънувах такъв сън. Бранков се скри някъде, в някаква вила изчезна. Брат Фоти се качи на авона и казва: брати и сестри, следващата неделя ще продължим по същата тема, ако съм жив и здрав, и ако е Божията воля. Но ако Бог е решил да ме прибере, аз съм готов. Тръгва за вкъщи, пада някъде зад Пирогов там и умира от тия. След година, може би, време, аз сънувах сън, че го виждам и знам, че той е покойник. И го питам: брат Фоти, как си там? Имайте предвид, че когато Фоти Янев проповядаше на Бачо Киро, църквата беше претъпкана и имаше хора по тротуара да го слушат. И ти от доброволния отряд забраняваха да караха ги да затварят прозорците, защото хората слушаха отвън. И той вика: много съм зле, брат Петър. Защо? Върху главата ми вали огнен дъжд. Защо? Знаете ли защо? Защото в Езекиил пише: ако ти видиш опасност за някой, че го грози смъртна опасност, и не го предупредиш, той ще умре заради греховете, но кръвта му ще изискам от главата. Ако го предупредиш и той те послуша, ще спаси живота си. И те послуша, ще ти спаси живота си. И сега някой казва: а, те пак ще я да го ликвидира. Нема да го ликвидира, защото Бог няма да им разреши да го ликвидира. Ако той послуша, разберете го това. А той не обърна внимание. Ако обаче не обърне внимание и не послуша, той ще умре. Но ти, който си го предупредил, си избавил душата си. Избавил си душата си. И затова ви казвам за такива случаи, когато... Какво значи вали огнен дъжд? Ами кръвта му е върху него, върху главата му, защото не е послушал и не се е слушал от това откровение. Ама то може много откровения да има. Ами има. И за мен е имало откровение и аз съм послушал. Ако не ви ги послушал, сега немаше да бъда тука. Немаше да бъда тука. Трябваше да отида в Люлин да се моля за една жена, която имала рак на гърдата. На гърдата. И когато тръгвам за Люлин, в рейса ми се казва: слизай в Люлин капани. Слизам аз и се оказва, че са ми приготвили солна киселина там в Люлин да ме троят. И понеже аз не съм отишъл, напоили с сестра Виктория. И тя е пила от кафето с солна киселина, оттам Пирогов. Историята е дълга, нали, тя почина, сестра Виктория. И после той, който беше приготвил това, е написал една много интересна книга и пише, че се е покаял. Сега намерих тая книга, аз съм се покаял. Дето ми прави това капан там. И като ме виде там на площада през НДК-то, той стоеше там и като ме виде и ме погледне и назад е така. Тъй хората го панаха, като е паднал. Само ме погледне. Ако не бех слезнал, ако не бех послушал,
Сега да минеме. Има и други случаи, когато съм бил предупреждаван. Защо? Защото Бог има начин да те избави. Ама иска от тебе да послушаш. А като не послушаш, той се обръща. Ти обръщаш гръб на Бога и Бог ти обръща гръб. Затова, ето, ако има някоя утеха, ако има някое предупреждение, вслушвайте се, внимавайте, защото той е огън, той е любовно огън, който поражда. И така, нека да запомниме, както Епафродит презре живота си и не се страхуваше да умре, така и ние да не се страхуваме като Епафродит, когато има някаква опасност, защото Господ е мощен и силен, да го, както възвърна Епафродит, да възвърне и нас. Дали от болест, дали от страдане, дали от заплахи, ние вчера говорихме, не се страскайте от противници. Не се страскайте, не са страшни противници. Господ е страшен. Господ е над тях. Той е над тях. Но бъдете решителни и очистете домовете си. Казвам ви, сънувах сън, дойде един мъж, да не кажа ангел, но вярвам, че ангел се зна от небето и казва: масонските символи са прокълнати. В много християнски домове има масонски символи и тия масонски символи им носят проклятие. Очистете домовете си. Казвам го, че съм от домовете на всички християни, които не желаят да си очистят домовете. Не желаят. Не желаят. Добре, сега закъснехме. А, има време. Ще се молиме. Искаме да ви помоля да се молите за един брат в Италия, Никола. Той се важда от време на време. Атакуване от сексуални демони. Семейни много атакуват такива бесове. Той изповядал греховете си, не се срамува да каже, Господ да го развърже. С мене е идвало при мен, си идвали един брат, дойде от Бургас, брат Петре, това е положението, в това се състояние се намира. Семен, има си съпруга човека, но такива бесове, викаме, атакуват, че не мога да се. Изповяда го, молихме се, само след една седмица дойде и вика: свободен съм. Свободен съм. Има наследствена обремененост. Един ден отидахме с брат Количев в едно село Пловдиско и едно дете, бавно развиващо се, и когато говорихме за това дете, ми се каза, че това дете е обладано от сексуален демон. Него го нямаш. И това дете пристигна, той е първи клас ученичка, значи е на 7 години си. Той иде в стаята там, лекна на едно легло, зависе с едно отяло. Аз отидах при него и вика: момиченце, искаш ли да се молим за теб да станеш добра ученичка, да бъдеш много добра ученичка? Не, не искам. А какво искаш? Искам да станеме гаджета с тебе. Чувате ли? И те занемеха там хора. А родителите казаха: не, това не е възможно. Ние сме от 4 поколения евангелисти, такъв грех в нашия род няма. И към довиждане, брат Количев, тръгваме, защото бързахме да вървим в Якоруда. Нямаме време да се разправяме. Ако искате да се молиме, да бъде развързано, но трябва някой да се изповядате, да се отречете от наследствена обремененост. Да кажете: почитам, обичам моите баби, деди до четвърто поколение, но се отричам от греховете. Не, ние сме евангелисти. Добре, щом сте евангелисти, айде, чао. И отидахме
Количев вика, трябва да я до църквата тук да занеса или материали, носиш там евангели, не знам какво. И аз останах в колата. И по едно време един дял тропа ми на стъкло. Чук, чук, чук. Викам, кажете, какво обичате? Брате, аз съм този човек. Аз съм виновен за това дете. Аз! Какво бе? Аз съм евангелски християнин. И се представях за много голем светец. Но бе страшен коцкар. Греховете ми сега са върху внучите. И какво трябва да се направи? Ами трябва да кажеш, отричам се бе човек, нали Исус за това е дошъл. Като отиде при самарянката, какво е каза Исус? Доведи мъже си, нема мъж. Право казваш, че нема. Пет мъже си водила и това дето го води. Сега не ти имаш. Живяла е с пет мъже. И сега казват, ами едно време не са се венчавали. Е, какво говори Исус? Нали е живяла с един, па втори, па трети, па пети и... Мъж ли е? Некой от тях. Не е мъж, защото е живяла в беззаконие. Доведи мъжа си. Няма мъж. И какво стана? Жено, ако знаеш кой ти иска вода да пие, би му поискала от него жива вода. Презря ли Исус самарянката? Не я презря. И аз вярвам, че самарянката е в небето. Това е положението. Просто хората трябва да си признае греха, да извика и да каже, милост Господи, избави ме, не мога да се избавя. Не мога да се избавя от алкохола, от цигарите, не мога, от лъжата и от червоугодничеството. Ама може, нали? Аз им казах нощ, имам един котарак Ришко. Занеса го нещо, беха го ухапали котараците по бедрото на лекара, той го премери. Оооо! И като е много дебел, 8 кила, какво е това чудо? Той е като агне. Трябва да намали, поне да стане на 6 кг. И аз го послах на село. Оставих му яде, ама другите котки го изяждат. И като отидах след един месец, Ришко е станал като малко котенце, пъргав, строен, тича, скача, играе и като го дигнах така, сигурно най-много има 4 кг. Най-много. А беше 7. Така че, брат Пламене, разбираш ли какво ти говоря? Като искаш да намалиш килограмите, глад. Нали, Панчо? Той е заспал. Ако искаме да намалиме килограмите, какво трябва да правим? Молитва и пост. Молитва и пост. Но има хора, които не могат. Ето казвам го, брат Янко. Брат Петре, високо кръвно дигам. 200. Моли се за мене. Янко, трябва да намалиш малко килограми. Абе, трябва, вика, ама като ме е хванал, вика един вълчи глад. Не мога, вика. Вълчи глад. Може. Може. Павле, не ме гледай така. Ели и ти, може. Може, намалявате по мъничко. Ако ядете по 5 пили и хлеб, намалявате на 4. От 4 на 3, от 3 на 2 и после на 1. И свиквате. Свиквате на 1. А ние се молиме, дай ни сили Господи, да не сме толкова лакови. Добре, друг. Също трябва да намалиме пристрастяването към телефоните. Какво е? Пристрастяването към GSM-ите. А, GSM-ите, да. Съсипат здравето на много хора. Официално, кажи латин. Моля ви за мен, Бог да ви даде работа, защото там, където работих, нищо не съм взимал. Какво стана там? Напуснах. Краде ви? Много крадах. А, напуснах. За съжаление това е. В България има много такива. Вземе го за един месец, плати му защо пощо и го изфърли, понеже търсят работа другите, айде следващи и него така го и... И не си дават сметка тия работодатели какво ще им се случи накрая. Как тия заплати и викат пред Бог. А, кажи брат. Замолиме, брат и сестри, за брат не... Малко по-силно, че аз не дочувам. Молим за брат Нейно,
той е в притеснение, няма къде да живее, намерил се една стая за 4 дни, ако има някоя възможност да го приотиш, си готов да си коста някакво минимално заплащане за някаква стаечка, като и приятелката му, докато си стъпат на краката, ако има някакво помещение, нещо... Ами не знам, не мога да ти кажа, брат. Който стаечка има? Има ли стаечка? Да. Ти си бил там, така ли? Не. Това било за квартира. За квартира, да. Стаечка, ако има някой, за 100 лева, нещо. Кажи, Цецка. А, не. Брати и сестри, аз искам да благодарим на Съжател, Господ Спасител. По-силно малко не чувам. Аз имах проблем с тази ръка доста време. Да. Слава на Бога! Благодаря на вас, на църквата и на моите сестрички, които си молиха. Бог да ги благослови, че се моли за тебе. Ами ето това е. Некоя растуха, ето растуха. Споделите ги тия неща, хората се насърчават. Нали? Тия, които имат болки в колена, в крака, в ръце. И Господ действа, брат Тодор. А кой за кой? Не може да ходи. Теодора. И тя ли е закъсала? А Павел? Нищо не знаеш за Павел. Не, да. Не може да свържи с него, че е снахал. Той е жена му. О, Павел. Това отклонение, пазете се от тия източни истории. Източни религии, източни бойни изкуства, пазете се, това всичко е пълно с демони там. Ето, закъса Павел, не мога да се оправи. Брат Иване, как се учите? Как се учите, стара Мария? Вижда ли? Не вижда. А? Не вижда. Не вижда. И не чува. И не чува и не вижда. Не чува и не вижда. Еми... Трябва да се молим и за ушите, и за моите уши, ама лекарите викат апаратчета. Над 80 години апаратчета, за да чуват. Ама Господ може да възстанови и слуха, и зрението ни, за Него всичко е възможно. Добре, да се молим. Господи, благодарим Ти, че имаме тая възможност, ние грешните човеци, да минеме през завесата, да заставим Светая Светих и да коленичим с душите и духовете си пред Царя на царете и пред Господ на господарите и да просим за нас, за нашите близни, милост от Всемогъщия Бог. Ние те молиме за милост, Господи, за Теодора. Докосни се до крака й. Докосни се, за да може да отиде на лекар и да се прегледа. Също те молим и за брат и Павел. Докосни се до него, Господи, и развържи го от всички тия проклети. Молиме те за брат Иван. Молиме те за изцерение на ушите и очите му, Господи. Страшно и чудно си сътворил човешкото око, но също ухото е сътворено по чуден начин. И ние знаем, че ти, който си сътворил и окото, и ухото, и окото, си мощен, когато те са нещо повредени, да ги поправиш и да ги възстановиш. Затова те молиме, ако има болник, очни клетки, очни, очните дъна или някъде в очния нерв, регенерирай, възстанови, възкреси очния нерв, за да може да гледа добре.
и също и ушния нерв, възкреси ги и ушите му да може да чува. Също те молим и за брат Панчо. И очите, и ушите, Господи, молете, той е млад човек, изцери го, Господи, изцери ушите му, изцери очите му да може да вижда и да може и да чува, Господи, слава Тебе. Молиме Те за този брат, който се без квартира, промисли за тях, Господи, промисли за утрешния ден, такива има много в тая страна. Нашите управници се грижат за чужденците, които идват от Сирия, от Египет и от къде ли не, от Ирак. А нашите сънародници, Господи, везеруват. Смили се за този народ и дай мъдрост на управниците да промислят за ония, които са без дом, които са без работа. Молим Ти за брат Латин и за неговите роднини, които са безработни. Промисли за подходяща работа такава, която да могат да се справят с нея, за да може да си изкарват прехраната, понеже тази молитва е по Твоята воля. Ти казваш, ако искате нещо по волята на Моя Отец, ще ви бъде дадено каквото и да е то. И ето ние искаме по Божията воля, понеже Господ говори, човеците да се трудят, да работят, и с труда си да се издържат и да живеят. Така си наредил да се трудиме. Но ето те търсят, искат да работят, а човеците ги ограбват. Помогни му на него и цери съпругата му, Господи, цери краката и да може да се движи. Премахни болките и цери я съвършено. Молиме Те, Господи, за сестра Ели. Молим Ти за брат Пламен, за мен и за други, които желаят да ни помогнеш да намалиме храната и да намалиме килограмите, защото вярваме, че това е Твоята воля да постиме, да се молиме и Ти си мощен да промениш и теглото ни, и здравето ни, и да нормализираш и кръвно, и захар, и всичко. Молим Те за брат Тодор за съвършено и царени освобождение от кръвната захар. Господи, цари го. Молим Те за още един Тодор, който дъщеря му предложи. Да се молим, защото има постоянно главоболие. Молим Те, премахни главоболието от сестра Мара Пашова. И цари главата, и Боже, и цари я съвършено. Сине Давидо, смили се за нас и помилвай ни, бъди с нас. Молим Ти за брат Павел, бъди с него, благодарим Ти, Боже, той е самотен. Бъди с него, помагай му, Господи, ръководи го, слава Тебе. Сега Те молиме, Господи, чуй нашата молитва, която искаме да Ти си помолим, Отче Свети, правени с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде със всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с народа ни, с църквите ни и църквата на Господ Иисус Христос в целия свят, от сега и до века. Амин. Така, ако има някакво видение, откровение, Панчо, имаш дума. Така,
Да кашлицата на брат Иван. Виждам една голяма маймуна. Много голяма, като Кинг Конг. Значи някакъв дух го смущава. Кашлицата му е постоянна и лете, и зиме. Според мен не е или е хронична, или не знам. Но това сега ми дойде. Така. За безработните оръд земята. Хората ма не има рало, но ти не имаш трактор. Не имам трактор. Не би не имам, то трябва трактор да бе, как да бе? За намаление на килограмите разходки в парка. Давай, давай, почваме разходките. За главоболието на сестра Мара Пашова виждам един череп на фона на горящ огън. Дух е това също. Не, това, което е казал доктора, не е верно. Болен ти е болен. Болен, много е лесно да кажеш, като го боли главата, да му кажеш. Еми, защото те боли главата, мозъка ти не е добре. И за благословението, когато произнасяше благословението, видях един конник, войник, същик. Така, ясен е, казвай. Ако... Ами, за нея имаше по време на... Брат Иван има да каже нещо. Кажи, кажи. Доктор, ти имаш добре, че заразни вълнения, които стават от дома и покремене. С песента, до кога ще се спущава твоята слаба душа? До кога ще се измъчваш в тази земна тъмнина? Бог, нали за теб душа? Тебе те освободи. Слава на Господа. Така, до кога ще се съмнявам? Ами за първата молитва за нея, набързо видях латин. Съвсем набързо за нея пицелова. Значи не, това е минове. Нема да я караш много да работи. Да. Тя се преуморава. Ще й казваш, почивай. Като почне да работи, отдъхни сега, седни почини, седи. Тя същата, сърбете си. Ама не, ай сега, сестра ми днеска дойде сутринта и викам, стана 2-3 часа, бе, викам, седни почини малко. Не, да свърши всичко. Да, какво ще свърши, работа да има свършване. Нема свършване. Отдъхвайте от време на време. Много е важно да не се преуморява. Добре. Ако няма, друго да тръгваме.